Здравейте хора, аз съм Принц Ровен и този път сам ще играя Брохлес. За жалост. Така, в това видео ще убием втория бос, който е отвратителен, защото той не може да умре, трябва да го изкарате извън картата. Така. Фак. Аз съм Снейк, точно в момента мисля. И куче, много куче. Така. Фак. Flamethrower. Продължаваме. Отново съм нел, което ми топли душата. Коко няма коко. Как ще... това беше... батика. Карамбо. Изтребваме ги тия гадини тука. Внимаваме. Да не стане пак същата простия. Чък Норис. Фак. Допускаме една гранатка и отивам за този живот. Терминатор. Така, мисля, че нагоре е боса. Това не е боса, да е. Другото е... Тук играя сам, но все пак, ако имате желание да гледате игра с някой друг, не само аз, можете да гледате нашата поредица на Vault Minecraft Modpack с The Shadow Rising. Бях още в началото, но няма значение. Така, Blade. О, фак, не. Индиана Джонс, красив герой. Стига! Това между другото е командо. Мачете! Не. Мачете. Така, тук това ниво е доста гадно, защото трябва само нагоре да се качва, тъй като опустошавате почти всичко. Е малко трудна задача това. Но ще се справим. Робокоп. Да, между другото, интересно е, че Broforce са наименовали повечето си герои с Бро при тях. Да ме, примерно, Робокоп не е Робокоп, всъщност да, Бробокоп или нещо такова се пада и повечето са така, нали, Бромандо. Само ли колкото не изкучно го вметвам. Така, нататък. Само малко ми забиваш. Ей тук вече мисля, че е бос. Ама не съм си.
А това са прасета. Между другото, ще ви покажа нещо. На тия хора, те не са ви врагове, но като им дадете с ножката, калашник им давате и те се бият за вас, макар че са много скъти. Умират елементарно. И но все пак мога да ви помогна с нещо. Дори умират като им са събори сградата, в която са. Така, опитвам се лекичко. Не е доста. Фак! Не. Чао. Следващата мисия, значи трябва да е бос. Надявам се. Както казах, този бос е отвратителен и естествено отново мачете би го бутнало лесно. Защото все пак мачете е прекрасен. Да, тук вече трябва да е бос. Събирате всеки живот, който видите. Важно е наистина да имате избори от герои, когато се биете с този бос. Така, това металното не може да го убиете, това не е бос. Ама с тази ракетка, то от линията нагоре пада. И умре. Така. Тук си отваря. Сега, значи като мина през това, екрана ми ще стане тъмен и самия бос ще се покаже. Той има няколко мизерни атаки, хвърляви гранати и така нататък. Просто не е приятно. Което е логично, да няма значение. Така, минаваме до ето. Той ме видя, аз съм Рамбо, което не е много добре. Фак! Опитвате се да го убиете, в смисъл да го... той пак се съживя. Хубаво е така, той да си дълбае пътя надолу тъпанара, само че много лесно бяга и не е приятно, защото... Така, вариант едно, да пробивате пъти под него, докато не го изкарате извън карта. Вариант 2, да го изкарате извън карта, нали, като го бутате в посоката, в която аз не го бутам в момента. Така, взимаме този живот бързо. Така, това ще е лесно с този герой, защото той дълбае под земята. Така, опитваме времена, които не знам дали ще го разселят. Мамка му умря. Блейд. Не е много добре, но няма лошо. Още малко остана. Още малко надолу трябва да го бутна. Колко скочи. Не отида някъде твърде нагоре. Няма проблем. Така. Взимаме този живот. Изобщо не е фетно. Това беше много. Терминатора. Лошо няма. Така, връщаме го в дупката и отиваме при него. Значи целта остана само малко да пробия долу, но с терминатора няма как. Надявам се той да скочи. Макар че аз не мога да го... Скочи тука, бе! Мизерен педерас долен. Не, това ще гръб. Опитвам се пак да го върна. Той падна някъде долу. Падна долу явно и аз паднах, имало е дупка. В смисъл, той като пада обикновено пробива дупки и затова умря току-що. Така, това беше вторият бос. Надявам се клипа да ви е харесал. Ето, след това се местим в друг град. И следващия бос, който е още по-мизерен, ще го видите в следващия епизод.